Здравейте, Швейцария и Испания и моята прогноза за този матч от турнира Лига на нациите. Този път се хвърлям здраво на двойката, тя е с доста висок коефициент на фона на това, че часовникарите а, от Швейцария записаха две поредни загуби и то така доста неочаквани за мен, най от Португалия беше очаквана, но пък а, и от Чехия загубиха с 1 на 2, докато испанците все още нямат победа с 2 хикса в групата, така че е време да спечелят двойка.